Еволюцията е главната движеща сила в моторните спортове. Но само балансираната еволюция на пилот и машина може да произведе хомогенната единица, която да прокара пътя към славата. Какво правиш, когато си станал европейски шампион по дрифт с автомобил, чиято песен е изпята? Точно така. Отново се обръщаш към еволюцията. Това е двигател RB25, известен в нашите среди като един много силен двигател. Той се имплантира фабрично в Nissan Skyline. Естествено, ние залагаме отново на разработеното с вече четвърта година купе S13 от 200 SX. За мен лично най-красивото купе, спортно за дрифт. Двигателя сериозно подготвен в Англия. Ние естествено тук мога да кажа, че общо взето изцяло го преработихме, така да се каже, и надявам се скоро време да чуем звука му. Гладът за успехи за пореден път кара Тодор и Бончо Дуневи да погледнат отвъд трудната реалност и със смел проект да направят крачка към бъдещето. Германия, Англия, Япония или Съединените щати е следващото ниво, но то изисква огромна работа и бюджет, закърпен почти изцяло от лични средства в спонсорската криза. Цел номер 1 е изнасянето на отбора в Германия. От Германия ще покриваме състезанието от английския шампионат и възможните интересните за нас състезания в немския шампионат. Във всички случаи ще има участие в Румъния, ако се повтори тази среща на нациите. Цел номер 2 – Съединените щати и Формула Дрифт, където са събрани най-големите майстори с най-добрите машини в света. Там вече има и мераклии за реванш, след като Тодор взе скалпа на суперзвездата Дай Йошихара над преварата край митичния стадион Уембли в Лондон. Това е, мисля, най-сериозният шампионат в момента. И като автомобили, и като пилоти, и като менеджмент, изцяло доста сериозен, но измислен и аранжиран шампионат. Еволюцията и стремежът към съвършенството е това, което ще те доведе до бленувания успех. И тогава, но само тогава, ще получиш признанието на най-добрите от най-добрите.